Ето как се храня в един мой ден с дворазови тренировки. Сега ще разгледам този дневен диетичен план и ще се опитам да му направя анализ като лекар-диетолог. В 6 сутринта за закуска има хоризовки с въстъчно масло и банан. Закуската изглежда чудесно. След това беше време за първата ми тренировка. След нея за обяд хапнах салата с рибатон, 2 филии с авокадо и една ябълка. Плюс този сладолед на Тоблерон за десерт. Голям енергоразход предполага и по-висок прием. Чисто като калории този сладолед не представлява проблем. За мен по-скоро представлява проблем това, че съдържа прости захари, трансмазнини и бих го избягвал като свръхпреработена храна. За следобеден снак хапнах няколко райски ябълки преди втората ми тренировка. Плод, свеж и в подходящо време от деня. Супер. За вечеря хапнах картофена крем супа с крутони, блек ангъс с малко салата и хлебче. И за десерт това супер уникално и вкусно барче на MyProtein. Вечерята, макар и сравнително добре балансирана, изглежда малко по-калорична от обяда. Вероятно може да се разменят местата чисто като калории. Протеиново барче, това, че съдържа по-голямо количество протеин, не означава непременно, че няма прости захари и мазнини. Ако ще се консумира такова нещо, не бих препоръчал да е след вечерята. Анализът, който правя тук, е базиран единствено на информацията, която получаваме от клипчето и не следва да си приема като медицински съвет. Този дневен диетичен план изглежда доста прилично, осигурява необходимите калории за интензивно физическо натоварване, присъстват плодове и зеленчуци. Единствено, може би бих се опитал да намаля простите захари и трансмазнините. За още видеа с подобно съдържание може да последвате нашия профил.